Кои политически събития белязаха 2015 година и какво да очакваме през настоящата 2016, която започна изключително бурно в национален и световен мащаб? Това ще научим от политолога и преподавател в Икономическия университет в града, доцент Стоянка Георгиева, която е гост в нашето студио. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. И за много години, да, както се казва. Да, имаме повод да го кажем. Да започнем, може би, с това, което стана в края на 2015 година, с скандалите около приемането на съдебната реформа. Това, което стана пък след това по коледно-новогодишните празници с Движението за права и свободи, скандалите там, разцеплението. Какво да очакваме сега? Ами, едва ли някой може да направи точна прогноза какво ще се случи в следващите няколко месеца, но така или иначе събитията, за които говорите, недвусмислено показват, че тезата на управляващите за стабилност като че ли започва да губи своята категоричност и независимо от политическите ни пристрастия, естествено всички имаме повод за притеснение за това как ще се развият събитията, свързани с състоянието на Движението за права и свободи, опасността, за която се говори периодично още от неговото основаване, за капсулирането на един етнос, за създаването на една друга, като че ли паралелна реалност, в която той живее. Притеснителни са събитията. Сега в периода на своето съществуване тази политическа партия все пак натрупа достатъчно опит, създаде някакъв свой ред, по-малко или по-вече иерархизиран, и мисля, че драстично до отлив, значителен отлив на избиратели на ДПС няма да се стигне. Мен по-скоро ме притеснява друго. В кавички, може би, възторгът, с който голяма част от нашето общество очаква появата на нова партия на Местан, която ще бъде свързана с Турция. Ние като че ли не се притесняваме от появата на подобна партия. Се питаме кога ще се появи тази партия, поне част от вашите колеги. Да, той на пресконференция каза, че ще има такава партия. Между другото, много хора не очакваха това да се случи точно в ДПС, точно заради това капсулиране, като че ли там имаше строга йерархия изведнъж. Е, да, но явно външната намеса от една страна дава самочувствие на някой от лидерите, че може да продължи като вземе нещата в своя ръце и съответно прокарва собствени и не до там собствени интереси. И второ, всичко това се случва на фона на геополитическите събития, които така или иначе не могат да ни засегнат. Първо, заради географското положение на нашата страна и второ, защото ние така или иначе в исторически план сме обвързани както с Турция, така и с Русия. Има пристрастия в обществото. Даже в нашето общество тези пристрастия са като че ли доста преекспонирани. Ние обичаме категорично да приемаме, да се възхищаваме или да отхвърляме един или друг, независимо нали, за какво става въпрос. А доколко този скандал, вие казахте, че не очаквате отлив, но ще отслаби ли по някакъв начин позициите на ДПС във властта, в положението? Значително не мисля, че ще ги отслаби. Още повече, че поне към настоящия момент аз не мисля, че ще се стигне до нови парламентарни избори, което да доведе до нова ситуация в парламента. Все пак, разбира се, нормално е да се появят различни позиции, различни мнения, някои да се дистанцират. Сега това, което на пресконференцията си Местан говори и така използва като един от основните акценти в тази пресконференция, дясната ориентация на тази потенциална нова партия,
ми се струва лишено от особено голям смисъл, защото в дясното пространство има ситуиран вече подобен субект. Това е партията на Касим Дал. Тя да. Не е събрала кой знае колко голям електорат. Нали, не би имала това влияние, вън и независимо от реформаторския блок, в който нали, в момента е включена. Но лично аз си мисля, че появата на нова, трета партия не е в интерес не само на електората, нали, традиционния електорат на Движението за права и свободи, но не е в интерес и на българската политическа сцена като цяло. Нямаме нужда от такава партия, която да бъде силно зависима от външни влияния. Влияния да. Да, ще видим какво ще стане. В момента обаче като че ли назрява един нов скандал около кандидатурата, която ще подкрепи българското правителство в ООН, за генерален секретар на ООН, тази на Ирина Бокова или на да. Кристалина Георгиева, вече в пълна сила тече една компроматна война срещу двете. Най-лошото, разбира се, че тази война е най-ясно изразена у нас. Защо така? Ами, вероятно, отново прословутата народопсихология на българина се казва думата. Разбира се и така странното желание на големите политически сили, когато заемат една доминираща позиция, да получат контрол в абсолютно всички сфери да. На обществения живот. Лично аз не съм чула желание на госпожа Кристалина Георгиева да се кандидатира за този пост. Тук ние решаваме, че бихме могли да я изпратим и там. Според мен това е лишено от особено основание, от особен смисъл, защото тя се стои достатъчно добре на позицията, която заема в момента. Авторитетът в Европейската комисия е несъмнен. Ресорът, който е поверен. Задачите, с които трябва да се справя още повече в ситуацията като цяло в Европейския съюз и в света. И ми се струва, че ще бъде доста глупаво да пропилееме шансът госпожа Бокова да заеме mm-hmm. тази престижна позиция, yeah. защото несъмнено тя е човек с значителен международен авторитет и някакси много жалко ще бъде за страната ни, ако е така от тесни партийни пристрастия, фактори с миналото и така нататък, решим, че по-добре ще бъде да загубим, но не и някой, когато по някакви причини не харесваме, да постигне успехи в световен мащаб. Да, и то за България. И то за България, разбира се. Кои са най-важните вътрешно и външно политически събития според вас през изминалата 2015 година? Ами, едва ли някой ще се затрудни да отговори на този въпрос. Несъмнено, бежанската криза, процесите в Близкия изток, в Северна Африка, проблемите, ако щете, в функционирането на Европейския съюз, защото пак типично по-български ние си мислим, че можем да бъдем или евроскептици, или еврооптимисти. Mm-hmm. Защо всъщност да не можем да изкажем една критична позиция към начина, по който функционира в момента съюза и в същото време да бъдем хора, които ценят този съюз и които смятат, че това е бъдещето на Европа. Така е наистина. Тази бежанска криза, вие споменахте да. Като най-важното събитие. Последните събития в Европа, в Германия по-конкретно, преекспонира ли се този проблем или според вас е наистина много сериозен? Не мисля, че се преекспонира. Всъщност, възможно е да има някакво манипулиране на информацията в едната или другата посока, но така или иначе, това е поредното доказателство за сериозността на проблема с интеграцията на тези огромни маси, които се появяват на територията на Европа, които имат друг тип култура,
на които им е много трудно, пък и всъщност едва ли имат желание да приемат ценностите на европейските ценности. И всъщност, като че ли в желанието си да помогнем, ние европейците има в предвид, на тези страни да се демократизират, ние решихме да го направим вън независимо от тяхното желание. Всъщност ние можем да мислим, че някой живее зле, че ситуацията в някоя страна би могла да бъде подобрена, но в крайна сметка, като че ли забравихме, че всеки народ има правото да избира начина, по който да живее. И изведнъж се очудихме, че тези хора са се озовали в една културна среда, която им е чужда, че не могат автоматически да приемат всички правила, че биха могли да създават някакви проблеми. Това е много сериозен проблем и за жалост, скоро слушах едно интервю с много уважавания от мен български журналист Тома Томов, което ме притисни сериозно, който каза, очакват ни трудни времена и то за доста дълъг период от време. Дано да не е за много дълъг период от време, но това, че ни очакват трудни времена, е май вярно. Доколко е заплашена България от този процес? Ами, несъмнено, ние сме в най-непосредствена близост. Пътят на тези хора може да тръгне през България. За добро или за зло, все още България не е притегателен център за голяма част от бежанците, но пък от друга страна не е притегателен център за по-образованите и за тези, с които са с по-големи възможности. А за тези, които нямат никаква друга възможност, и България би могла да се превърне в място, на което те искат да се окажат. Да, между другото, тази криза между ДПС, Турция, има ли опасност Турция да започне да пуска имигранти у нас, бежанци? Не мисля, че биха стигнали до там, въпреки че човек никога не знае, но той пък и колко можем да приемеме ние. Да, има някакъв момент на насищане. Но много сериозна е ситуацията и много внимателно трябва да се съобразяваме с това до каква степен бихме могли да се конфронтираме, да бъдем категорични, но така или иначе България е суверенна държава и отстъпки по отношение на суверенитета в никакъв случай не бива да се допущат. Бившият министър-председател Иван Костов заяви, че трябва да бъде отзован на турският посланник. Ами в рамките на класическата представа за международните отношения, мисля, че е прав. Въпреки, че не вярвам да се стигне до там. Наистина е недопустимо, както това е един лидер на една от най-големите, втората или третата, все още спорим, политическа сила да се окаже в посолството, на която и да е било страна. И още по-недопустимо е това, за което премиерът призна. Толкова груб натиск, толкова категорична намеса в вътрешните ни работи с условия, с ангажименти да се по някакъв начин правителството да повлияе върху отношенията между различните лидери в рамките на ДПС. Една друга тема, която набира също така сила, като че ли в последните дни, тези показни убийства. Какво ви е мнението там? Ами отново липсват основания за оптимизъм. Тревожно е. В рамките само на 2 дни, 2 показни убийства. Традиция в България този тип убийства да остават неразкрити. Не мисля, че тук ще изменим на традицията. Тревожно е. Тревожно и трябва тревожно да се притесняваме. И във Варна имахме такова убийство. Да, във Варна то малко мина така в еуфорията, в очакването на празниците, но това
в центъра на града, някой да влезе в нечие жилище, независимо кой е този човек. Тревожно е. Да се върнем и към Варна, да. Всъщност. 2015 година беше изборна година у нас. Доколко се разместиха структурите на местната власт във Варна и какво можем да очакваме според вас от новия общински съвет и кмета Портних? Не мисля, че са се разместили значително политическите пластове. Разбира се, влязоха някакви нови хора, представители на някакви нови партии или коалиции. Но лично моето усещане е, че в града ни не се случва нищо ново, да не кажа, че почти не се случва нищо. Не съм усетила и в тясно политически план, и в по-широк обществен план не съм усетила нищо. Е, да, стават някакви неща, нещо се строи, правят се някакви хубави инициативи, но като цяло не мисля, че ситуацията в града се е променила. Не мисля, че имаме основания да се надяваме, че по някакъв начин ще се подобри икономическата ситуация, начина на живот в града, възможностите на хората да се намерят работа. Защото всички неща, които ни радват, са свързани с някакви отделни инициативи, с усилията на определени кръгове. Примерно тези дни в медиите се появи съобщение, че в няколко големи областни града, освен в София, Варна, Пловдив, какво още не си спомням, се създават изключително модерни центрове за лечение на инсулти. Чуваме, нали, че се усъвършенстват различни отделения в болниците. Не бива да бъдем абсолютно черногледи и песимисти, но като цяло, като че ли нищо в начина, по който функционира местната власт, няма да се промени съществено. Ще се промени ли дотолкова, доколкото все пак има мнозинство от една партия тук в местния парламент? Ето, партията я управлява. И преди имаше мнозинство. Но въпросът е... Това хубаво ли е според вас, по принцип? Лично според мен, на базата на дългите си занимания с теория на политиката, определено не е хубаво. Още по-лошо е, когато формално има представители на различни политически партии, но всъщност това е само фасада, това е само така за декорация, а когато трябва да се вземат някакви важни решения, те действат. Какви са лошите черти на това, че имаме само... Липсва различното мнение. Липсва възможността да размишляваш върху смисъла на това, което правиш. Знаете ли, ние, университетските преподаватели, до някъде сме увредени от това да теоретизираме, но всъщност съвременният човек като че ли много малко мисли за това, което се случва. Разбира се, това е свързано с начина на живот, с развитието на възможностите, чрез които ние получаваме информация. Като че ли ние възприемаме фактите, не полагаме усилия да ги запомним, да ги осмислим, защото във всеки един момент можем отново да ги намериме. И сме загубили способността си да оценяваме това, което се случва. А когато няма противоречие, когато няма различни позиции, как да очакваме, че нещата ще се подобрят? В края на нашия разговор да ни кажете, какво очаквате от 2016 година вътрешно и външно политически план? Беженците отново ли ще бъдат тема номер едно според вас? Беженците несъмнено ще бъдат тема номер едно. Ще ми се да вярвам, че управляващите и на местно, и на национално, пък и на наднационално ниво, ще станат малко по-отговорни, ще станат малко по-сериозни. Ще бъдат прагматици и реалисти, но в същото време ще се опитат отвъд този прагматизъм и този реализъм да видят посоката, да видят идеята. В момента се сещам, скоро четох едно интервю с Хенри Кисинджър, когато едва ли можем да заподозрем в липса на прагматизъм и реализъм, в което той цитира една мисъл на Бисмарк.
която приблизително звучи последния начин. Най-доброто, което може да направи един политик и един държавник, е да слуша гласът на Бог в историята. Сега, това, разбира се, също може да бъде прието крайно ограничено и да доведе до събитията, на които сме свидетели. Но ако човек отдели малко време и помисли какво означава да чуеш гласа на Бог в историята, ще се даде сметка, че вън от конкретните събития винаги трябва да има някакъв хоризонт, с който да се съизмерваме. Много ви благодаря за този разговор и мисля, че стана един хубав финал. Исках да ви попитам и дали въобще имаме лидери в момента в съвременния свят. Не можем да кажем категорично няма, но примерно лидери от типа на Бисмарк или на редица по-скоро живяли, едва ли можем да изброим достатъчно. Да, благодаря ви още веднъж за всичко добре. Това участие и пак ще се виждаме, разбира се.